които едната с нокаут. Аплодисменти за Харилаус Малихудис! Негови опонент в червения ъгъл на 24 години от град София, състезаващ се за клуб Академия Антон Петров, с треньори Антон Петров и Кирил Синевирски, с ръст от 185 см. Прав гард и впечатляващ стил, изграден върху основи от кикбокс, муай-тай и санда, с рекорд 3 победи, 2 от които с нокаут. Балкански шампион по муай-тай. Дами и господа, аплодисменти за Станислав Кунов! Референт за боя Веселин Петков. Да видим този път тези гъщета дали ще донесат късмет на Малихудис, след като предишния случай срещу Кристиян Димитров нямаше такава успеваемост за него. Но за друга гледна точка пък направи страхотно представяне и показа изключителна техническа и корава игра срещу Кристиян. Затова получава шанс сега да играе с Станислав. Да видим само дали Станислав продължава да надгражда, тъй като технически срещу такъв състезател като Харилаус Малихудис, това ще му е необходимо. Изглежда така Станислав за пореден път. Видяхме сега и от кадрите при излизането му към ринга, че живее времето на живота си, както се казва. Наслаждава се на всеки един момент от това, което се случва. А това не е малка подробност. И когато беше мой гост, сподели, че нерядко има проблеми, когато излиза да се бие. Въпреки това нито ги афишира пред публиката, нито се оплаква пред телевизията. Просто излиза и се наслаждава на всеки един момент. Мисля, че това е голяма част от рецептата, ако може така да се каже. Така е. Примерно има психика да стане... Ескиваж сега на Станислав Кунов, който тръгва напред с комбинация 1-2. Затвори много бързо ъгъла пред Малихудис. Сякаш го изчака малко повече, отколкото трябваше. Мислеше, според мен, че Малихудис ще опита кроше и заради това не направи още една крачка напред. И предишния път ти отбеляза неколкократно, че Малихудис бие много добре ударите, правите удари отдолу нагоре, запазвайки цялата сила в тях. И сега лявото кроше отдолу нагоре, който пасира, именно видя какъв отка даде върху главата на Станислав, за съжаление. Това, което съм споменавал, е тази статична игра от Станислав. Мисля, че както всеки стил срещу стил, понякога върви повече, някой път е противника просто е по-неудобен, или пък от друга страна ставаш прекалено удобен. Това, което забелязвах при Харилаус, той се движи постоянно. Това го видяхме в играта с Кристиян. Добре борави с ескиважите и, както казах и тогава, той удра отдолу нагоре, отгоре надолу. А пък тази статична игра от страна на Станислав е, как да кажа, олеснява неговата игра. Казвал съм го и преди, трябва повече да се движи, трябва да се опита да се пречупи и именно и той да играе така, както играе Харилаус. Тоест повече движение от кръста, ескиважи, отклони, а не просто да седи тежко срещу него. Виждаме щаба на Малихудис с доста звучни наставления, които през цялото време се чуват в залата. Сега хубава контра от страна на Малихудис с лявото кроше. Ето и тук комбинацията не от един, не от два, а в случая от 3 удара. Апъркът, мощно попадение на Кунов, след това и дясно кроше. Имаше реплика от Станислав Кунов. Ето как, броени мигове преди края на този рунд. Според мен Малихудис е сериозно разклатен. Не знам дали ще може да продължи. Тук се събра вече. На моменти ми изглежда се така, сякаш, че няма да успее. Сигнал за оставащи 10 секунди. Тръгва напред Станислав Кунов. Ще успее ли да издържи сега? Още едно дясно коше и още един апъркът. Последният удар на Малихудис беше след гонга. Каква комбинация от Станислав Кунов с този ляв апъркът и дясното кроше след това. Никакъв шанс за Малихудис. Просто късмет за него, че нямаше достатъчно време. Ако имаше още една минутка, Станислав срещата приключваше. Със сигурност. Имаше преимущество
ако отсъдиме по точките и по реализираните удари Малихудис, но с този нокдаун, с който го разклати, определено си взе рунда. Ето виждаме сега на повторенията ударите, които понесе Станислав, именно заради статичната му игра. Позволявам си да го критикувам като по-малък състезател с цел да надгради, не да не търся забележки, но просто ако промени и това нещо, ще стане наистина изключително опасен състезател.Ъпърката. Първия беше абсолютно целта, втория вече през гарда и пак стигна до лицето. Крушето засили между въжетата Малихудис и наистина по още една минутка, ако имаше, още 30 секунди, ако имаше, Станислав, тази среща ще да я приключила. До каква степен успя да възстанови Малихудис? Може би това е големия въпрос. Ще получим отговор веднага, защото виждаме, че Станислав Кунов няма търпение да влезе в размяна. Когато усетиш кръв и усетиш, че жертва, т.е. опонентът ти се превръща в жертва, защото си го наранил, сигурност искаш веднага да го приключиш или да го приключиш колкото си може по-бързо. Ниско пред съперника застава Станислав Кунов и ще пробва отново този ляв апъркът да попадне в целта. Проблемът е, че Малихудис вече знае. Да, но отбелязвам, че обикновено срещите Кристиян ги започва леко заспал и прекалено стегнат, което продължение след това в боя той се отпуска. Ето и сега го демонстрира. Т.е. започна рунда по-отпуснат и по-рязък. Две леви крушета Станислав Кунов. С него сме коментирали извън ринга, че чака да го ударят, за да се събуди, за да почне да играе. О, сега с тежък десен крос го засече Малихудис. Но той показал, че може да носи. Още веднъж се пъркат и дясно круше. Тежко налага Малихудис. Атаката за Станислав Кунов, който там някъде ще трябва да покрадне един от тези удари в черния дроб. Успя да го направи. И след това пъркат и дясно круше. Работи много добре с тялото. Търсише момента за дясното круше. Успя да го постигне добра близо до ъгъла. Върна ляв прав Малихудис и сега работи в тялото. Дясно круше от Малихудис. Пристъпка назад обаче. Нямаше как да вкара. Кой знае колко сила в него. Но страхотна зрелищна битка в средна дистанция. Нашите зрители могат да рядко се наблюдава такъв побой, когато двамата опоненти играят от средна дистанция. Но тук имаме честа и радост за окото да го наблюдавам. Още повече в тази категория такава динамика, толкова много разменени удари, толкова много комбинации. Тежка атака сега от страна на Малихудис. Ето, че лявото круше намери своя път и засегна Станислав. Апъркът, след това попадение в тялото. Може би липсваше едно круше, точно сега тесен. Тук щех да кажа апъркът срещу круше и след това круше срещу круше. Просто един от двамата ще падне. Ето, че Малихудис е разклатен отново с десния апъркът на Станислав Кунов. Успя да го прокара между ръцете му. Усеща играта Станислав. Просто доставам удоволствие е това, че напипва верния ритъм, но пуска крушета. И сега дясното круше попадна в целта за Малихудис. Не, някой ще... Може би гонга спаси един от двамата от тежък нокаут заради темпото, което бяха подхванали. Ще да е отлично, ако имахме микрофони близо до ъглите, за да може да чуем част от тези наставления. Защото в момента Антон Петров обяснява нещо конкретно на Станислав Кунов. Показано нещо конкретно, може би свързано с апъркатите, по неговите жестове, поне се опитвам да съдя за това какъв е диалога. И аз бих му предложил да продължи да търси тези апъркати, да скъси дистанцията и да потърси вариант, когато замахва или се опитва да го удари, да реализира този апъркат. Защото видяхме, че няколко пъти това работи. На крошета би казали, двамата са добри и просто когато разменят с крошета е въпрос на, би казал, шанса просто 50 на 50, един от двамата да падне в нокдаун.
Станислав има и ръстово превъзходство. Не би било зле да се възползва и от левия си прав, т.е. по-дълъг е, може да го държи малко повече на дистанция с този ляв прав, преди да реши той да скъси. Ето, че продължава там, където спрях. Сякаш, че не е имало почивка. Да, средна дистанция. Хубаво изтегляне сега от страна на Станислав. Махна се, както сме свикнали да казваме, махна се от бурята. Мощно попадение за Станислав Кунов с дясната ръка. Десен крос, точно целта. Аперкът срещу ляво кроше и нечия гума е на земята. Ляво аперкът реализира Малихудис, но отнесе ляво кроше, което му изби гумата. Получава отново указания в почивката, възползва се Антон Петров да му напомни всъщност указанията, които му е дал. Десен прав, точно в целта. Успя да се задържи. Сега и върна. Успя да се задържи Малихудис и самия той върна едно дясно кроше. Сигнализира, че ударите отиват отзад, но това не е умишлено. Просто той се наведе малко по-напред и ръката попадна отзад. Минута и 20 секунди до края на третата част от потенциални 4 рунда, които имат да играят двамата. Дебне Станислав този десен крос. Видя, че работи. Може би му и подсказано от ъгъла, но видяхме, че има и успех и се опитва да реализира пак този десен крос. Трудното може би в този случай е да създадеш точните предпоставки за един такъв удар. С тази динамика е изключително трудно, но пък за това е усета за боя. Опитва се да вкара много сила Станислав Кунов във всеки един от ударите си, което хаби до голяма степен обаче и неговата енергия. Тук пусна дясно кроше. Но отнесе и ляво кроше, наведе се от него, т.е. крошето го накара да се наведе. Станислав започва да пази и тялото си, защото вече за трети и четвърти път Малихудис само в рамките на този рунд посяга към черния дроб. Със сигурност, когато го ударили, усетили, има причина да си пази черния дроб. Видяхме, че Малихудис и в мача срещу Крисиан е сериозен удряч и място за подценяване няма. Отново оперкът срещу кроше, който просто намери другия по-добре. Страхотен трети рунд. Всъщност този мач няма нито един лош рунд. С тази динамика и начина им на водене на бой, просто красота за окото и за феновете. Във всеки един рунд играят така, сякаш че е последния. Още от първия играят така. Никой от тях не се пести, никой няма кой знае какви предпоставки да се съхранява и така нататък. Това се дължи и на стиловете им. Ние видяхме, че на двамата стиловете са сходни и играят по този начин. На повторение сега и на вашите екрани, и тук в залата виждаме някои от най-интересните мигове от този трети рунд, преди да видим заключителния четвърти. Антон Петров включително прави масаж на главата на Станислав Кунов, цел да го освежи и да подобри фокуса му в матча, с цел той да реализира своите попадения по-добре. Как би оценил срещата до тук? От гледна точка на това, кой е победител, или? Да, всички се питаме. Аз не мисля, че Малихудис си така въобразява по някакъв начин, че ако не приключи Станислав Кунов, ще вземе матча. Ще бъде много трудно поради ред причини. В бокса го има, разбира се, домакинския фактор. Освен това, трябва да кажем, че Станислав Кунов, да, от време на време пуска удари, но той имаше и нокдаун в първия рунд. Почти през цялото време връща повече, отколкото инкасира. Ето сега с това дясно коше, така че за момента Станислав Кунов печели.
Значи, ако и те в щаба са преценили така, поне индикациите на треньора му, тъй като говори на гръцки, не разбирам, но според мен и той му каза, че изостава и че трябва да даде всичко от себе си, за да спечели тази среща. Какво мислиш за така наречения световен мащаб Open Scoring, когато състезателите получават шанса да разберат оценките на съдиите, считано към настоящия момент? Ако те знаеха до момента какви са оценките на съдиите? Със сигурност би повлияло, особено на тези решаващи рундове. Тоест ти като знаеш, че изоставаш, накрая играеш ва банк, играеш всичко или нищо. Така че... Много силно за контря, всяко едно от кошетата си. Станислав Кунов, вече казахме за амплитудата, с която работи, мощта на неговите попадения. И въпреки това виждаме, че Малихудис остава на крака и продължава да го гледа право в очите. Всичко сега ляво пришъл от страна на Малихудис. Във връзка с Open Scoring-а със сигурност това би повлияло особено на начина им на игра в крайните рундове, тъй като, пак казвам, когато знаеш, че изоставаш, ти трябва да дадеш всичко от себе си, ако искаш победата. Така че би помогнало, но от друга страна може би да не помагат чак толкова на състезателите. Аплодисменти от феновете, които се опитат сега да окуражат Станислав Кунов в последната една минутка от срещата. Има ли сили Станислав Кунов за още един взрив? Ето, че го намери с десен прав. Продължава да го налага на въжетата. Още един десен прав. Реакцията от щаба на Станислав Кунов беше показателна. Чисто намери съперника си Кунов. Дори по това, че Малихудис така се захваща вече за него, можем да съдим за това, че настъпва вече умората в Малихудис, колкото и да не му се иска. Безспорно сърцат състезател, но също така безспорно беше надигран от Кунов до момента. Пак изплюл гумата. Не беше умишлено. Просто отката от главата, от десния прав, който го удари в челото. Гумата просто изпадна напред. Дишаше в отворена уста и полюлява се на краката си Малихудис. Беше разпратен тези последователни кошета преди малко на Станислав Кунов, който тръгва напред, според мен, до последното си иска да си вземе мач с приключване. Просто в съзнанието на Станислав Кунов няма нищо различно от приключване на съперника. Сигурен съм в това. Край на битката, изключителна среща. Раздаване от началото до края, както винаги е с битките, с срещите на Станислав Кунов, както беше и Спасиян Димитров. Една от причините е Станислав Кунов да е толкова харесван и обичан от всички фенове е точно това. Неговото сърце, неговия характер. Усмивки по лицата на Синявирски и Петров. Въгъл на Станислав Кунов. Леко разочарован ми се струва Станислав Кунов. Пак казвам, според мен винаги в неговото съзнание на първо място приоритет има приключването на опонента. Иначе няма от какво да е недоволен. Страхотна среща, раздаде се от началото до края. Сега ще видим още веднъж тези брутални попадения, които вкарва Кунов, и въпреки това Харилаус Малихудис остана на краката си. Ladies and gentlemen, judge number 1, 40-35. Judge number 2, 40-35. Judge number 3, 40-35. Winner in the red corner. Applause for Stanislav